Здравейте! В днешното видео ще ви покажа как трансформирахме някои стари вещи от дома. Ще започнем с поднос, който закупихме от магазин втора употреба. Използвах шкурка, четка, гъбичка и боя. Първото нещо, с което започнах, бе да премахна горният слой на боята с помощта на шкурка, която ви препоръчвам да е малко по-грапава, след което почистих добре с влажна гъбичка. Използвах боя, която е за всякакви повърхности, съхне за 30 минути и не мирише така, както обикновените бои. Наложи се да нанеса 2 слоя, за да прикрия цветята и да получа плътен бял цвят. Както бях споменала в един от постовете си, в момента съм на вълна бяло, тъй като излъчва чистота. Този поднос е много ефектен и удобен. Можете да го декорирате с стари книги, свещници, цветя, въобще и всичко, за което се сетите. Тази масичка дойде от дома без много да искахме. И тъй като по никакъв начин не се връзваше с интериора от дома, се наложи да й предадем нова визия. По-къси крачета, бял цвят и без орнаменти. С трион за желязо скъсихме крачетата. Използвахме отново боята за всякакви повърхности и нанесохме 2 слоя. Рамката вероятно сте виждали в едно от предните ми видеа. Когато мъжът ми я донесе от дома, решихме, че това ще бъде нашето платно с мечти. Разбира се, цвета го знаете. Нанесахме отново 2 слоя. И ето, най-накрая почти го завършихме. Има още какво да се желая. Надявам се да съм била полезна с това видео. Споделете мнението си и до скоро!